Топ 10 най-предпочитани ВГ автомобили. Номер 1 – Volkswagen Golf. Безспорният символ на ВГ. Golf е еталон в компактния клас, практичен, надежден и универсален. От първо до 8 поколение моделът се доказва като златната среда между цена, качество и динамика. GTI и R версиите допълнително затвърждават легендарния му статус. Номер 2 – Audi A4. Audi A4 е въплъщение на премиум усещането в средния клас. Комбинацията от изчистен дизайн, качествени материали и отлични TDI двигатели го прави особено популярен в Европа. Quattro задвижването е сериозен плюс за динамично каране. Номер 3 – Volkswagen Passat. Passat е предпочитан от семейства и бизнес потребители. Просторен, комфортен и икономичен, особено в комби версия. Моделът е известен със здравината си и дългия живот, което го прави много търсен и на вторичния пазар. Номер 4 – Шкода Octavia. Може би най-рационалният избор във ВГ. Octavia предлага пространство като на по-висок клас автомобил, но на подостъпна цена. Надежност, ниски разходи и практичност – това е формулата за успеха и. Номер 5 – Audi A6. Audi A6 е предпочитан луксозен седан за дълги пътувания. Отлична шумоизолация, комфорт и мощни двигатели. Често използван като служебен автомобил от висок клас, но и много желан от частни собственици. Номер 6 – Volkswagen Tiguan. Един от най-успешните SUV модели на ВГ. Tiguan комбинира компактни размери с висока позиция на седене, модерни технологии и добри офроуд възможности, особено с Formotion. Номер 7 – Шкода Superb. Superb е автомобил, който изненадва. Огромно вътрешно пространство, комфорт на ниво бизнес класа и разумна цена. Често сравняван с автомобили от по-висок сегмент, а комби версията е сред най-практичните на пазара. Номер 8 – Audi A3. Компактен, стилен и технологично напреднал. Audi A3 предлага премиум усещане в малък формат. Изключително популярен сред млади шофьори и хора, търсещи баланс между градско удобство и престиж. Номер 9 – Volkswagen Polo. Polo е доказан малък автомобил с голям характер. Идеален за градска среда, икономичен и надежден. В GTI версията дори предлага спортно изживяване, което малко модели в този клас могат да дадат. Номер 10 – Seat Leon. Seat Leon е по-спортната алтернатива на Golf. По агресивен дизайн, по динамично управление и младежко излъчване. FR и Cupra версиите са особено харесвани от ентусиасти. VG е един от най-големите и влиятелни автомобилни концерни в света. Под неговия чадър се намират марки като Volkswagen, Audi, Škoda, Seat, Porsche, Bentley и Lamborghini. Това, което прави VG автомобилите толкова популярни, е умелото съчетание между инженерна прецизност, споделени платформи и широка гама от модели, които покриват почти всеки възможен вкус и бюджет. Едно от ключовите предимства на VG е модулният подход. Платформи като MQB позволяват използването на едни и същи двигатели, скоростни кутии и технологии в различни модели и марки. Това намалява разходите, но същевременно повишава надежността, тъй като тези компоненти са добре тествани и масово използвани. Друг важен фактор е балансът между комфорт и динамика. Повечето VG автомобили не са крайно спортни, нито прекалено меки. Те са проектирани да бъдат удобни за ежедневна употреба, но и достатъчно стабилни и сигурни при по-високи скорости, нещо изключително важно за европейските пътища. Не бива да се подценява и репутацията на дизеловите TDI двигатели. Въпреки скандалите около емисиите, тези мотори остават известни със своята издръжливост, въртящ момент и нисък разход на гориво. Именно те допринасят за огромната популярност на модели като Passat, A4 и Octavia. Вторичният пазар също играе огромна роля. VG автомобилите запазват сравнително добра стойност и имат широка мрежа от сервизи и налични части. Това ги прави предпочитан избор както за нови, така и за употребявани автомобили. От дизайнерска гледна точка, VG залага на изчистени, но вечни линии. Дизайнът не е прекалено екстравагантен, което означава, че автомобилите остаряват красиво и след години все още изглеждат актуални. В заключение, предпочитанието към VG автомобилите не е случайно. То е резултат от десетилетия опит,
разумни инженерни решения и способността на групата да предлага, по нещо за всеки, от практичната Octavia, през универсалния Golf, до премиум усещането на Audi A6. Именно това прави VG един от най-успешните автомобилни концерни в историята.